Здравейте, приятели! В този епизод ще правим зайчарник и ще импровизираме с каквото имаме за целта. Ще ползвам това пале като основа, дъното. Само че ще му махна дъските и ще слагам мрежа. Ето от тази 12 мм. Дебела мрежа, хубава. Защото всичко да пада долу. Изпражненията и уриемата, защото като има колкото повече изпражнения и урина има, толкова повече болести има при зайците и трябва да е чисто. Сега ще извадя тези дъски до огола скарата и ще завинта мрежата. Тези гадни пирончета. Ето, че основата е готова. Сега взимаме мрежата, полагаме ги и завиваме с копчета. Само забравих да поясня, преди да сложите мрежата, трябва да си навиете по една дъска отстрани, защото иначе няма може да изпънете мрежата хубаво, ако тази твърдата като моята. И вече после, като го направя, махам тези дъски отдолу, защото иначе ги пукам и размествам всичко. Помагам си един вид. И остава вече само гола скар, иначе ще се задържат фекалиите тук. Добре. Ето крайния резултат на мрежата, перфектно пъната. Идеално. Супер. И сега започваме страниците. Като ковем страниците, ставаме стояние за врата и така. Ето и конструкцията вече е готова и сега вече винтим по нея. Нали, горе-долу пак си наместим стрелетката, защото нормално да малко да се разкрива сега. И така, след малко ще ви покажа шавинта с такива платна, кофражни и всякакви други материали, каквито имам, защото цаката да импровизирам. След малко ще ви покажа крайния резултат. До скоро. Така, ето го напълно с подръчни материали. Тия платна само малко ще ги изчегритам. Ето мрежата, останаха вратите му сложа и едно родилно му направя лекичко. Ето и първата вратичка вече е готова. Мрежичката малко се надига. Перфектна. Право номер 1. Продължавам. Ето, приятели, това е крайният резултат на зайчарника. Няма родилно отделение. Ще му сложа една щайга или нещо ще видим. Аз в принцип така ги ползвам на щайги само.
И същата работа. Една вратичка съм сложил, няма смисъл му слагам втора. Еми това е, дано ви е харесало клипчето, харесвайте, абонирайте се за канала и ще има още клипове свързани с зайцевъдството. Благодаря ви.